Говорих ви в началото на пигментите. Нали, пигментите. Казах ви също, че ние днес с нашата фотобиореакторна технология, нашата система за контрол на чистотата, сме способни да произвеждаме спирулина с висока концентрация на фикоцианин. Но, за съжаление, какво трябва да се знае? Каква е съдържащата се в спирулината? Фикоцианин не е добре усвоима. Значи, трябва да я извлечем. Трябва да разбиваме клетката, освобождаваме фикоцианина и го събираме. Така че да можем да я използваме и да бъде по-добре усвоима. Значи, за да се направи това, трябва да се направи екстракция. Но за разлика на други, ние не използваме разтворител. Защото за да разбием клетката, химик използва алкохол, етанол и други химически вещества, за да извлече тази фикоцианин. Ние сме разработили една техника с най-естествения разтворител, възможно, водата. Защото водата е разтворител. Химически водата е разтворител, но е най-естествения възможен. Така че спирулината не напуска затворената среда. Тя се изпраща в центрофуга, която вече има механично действие и успява да разбие клетките. И след това екстракторът, който не е нищо друго освен декантер, чрез осмос тази фикоцианин се освобождава. И след това разработихме този екстракт, богат на фикоцианин, който смесваме в различни пропорции, идеални с растителен глицерин, така че нашият консервант да е възможно най-естествен, т.е. глицерин. Днес сме успели все повече да усъвършенстваме тези техники и да получаваме все по-концентрирани фикоцианини в активни съставки. Всъщност, и ще видите, скоро ще има изненада с нова фикоцианин за по-концентрирани и по-иновативни фикоцианини. Фикоцианинът има антиоксидантна активност. Знаете, има 3000 научни статии по тази тема. Мощността на тази молекула. Фикоцианинът е протеин. Той е част от всички протеини, които са съдържани като фикоеритринът и като фикоцианинът. Това са протеини, които имат известна антиоксидантна активност, но най-вече това, което бих искал да разбера, е стимулиращото свойство на имунната система. Какво? Трябва да се знае, че фикоцианина има същата химическа структура, един атом, това е нищо, един атом, близо до еритропоетина. Еритропоетина е хормон, който стимулира стволовите клетки в костния мозък да произвеждат бели и червени кръвни клетки. Сложих ви една малка схема, за да разберете. Тъй като фикоцианинът е идентичен с еритропоетина, той има същото действие. Той ще стимулира тези стволови клетки, които са тези клетки, майки клетки, които дават началото на предшествениците на нашите бели кръвни клетки, нашите червени кръвни клетки и нашите тромбоцити. Значи, какво означава това? Това означава, че фикоцианинът помага да стимулираме нашата имунна система. И защо това е важно? Защото трябва да знаете, че аз съм роден в регион на Италия, който заедно с Япония е част едни от най-дълго живеещите популации в света. Японски изследователи през последните години проведоха изследвания върху връзката между имунната система и дълголетието. Те осъзнаха, че
Хората, които живеят по-дълго, които са по-дълголетни, са тези, които имат по-млада имунна система. И осъзнахме, че можем да направим така, че По-дълголетни. използвайки антиоксиданти. Но защо? Защото имунната система с остаряването, понякога преждевременно, Това е бомба с закъснител. Това са клетките, които съдържат най-много окислителни продукти, защото те са там, за да ни защитават. И така, те са тези, които имат оръжие, за да унищожат всички други микроорганизми. Но ако тази имунна система започне да остарява, тя започва да се разваля. И така, той започва да обратим продукти на окисления в нашия организъм, ускорявайки стареенето на всичко останало. Така че млада имунна система, това означава дълголетие. И тази теория за дълголетието, за имунната сенесценция, все повече се потвърждава. Така че използването на фикоцианин за стимулиране на имунната система не е само за защита срещу ежедневните заплахи, но и за да живеем по-дълго. И тази теория за връзката между дълголетие и имунитет, ще видите, след няколко години ще бъде в центъра на много изследвания. Много изследвания. Фикоцианинът ускорява елиминирането на лактатите. Затова това е важно. Защо? Защото един атлет, който прави физическо упражнение, или някой, който извършва такава спорадична дейност, при мускулна дейност се произвежда млечна киселина. И затова понякога имаме крампи или мускулни болки след това, но фикоцианинът е способен да елиминира лактатите не чрез урината, а да трансформира млечната киселина в енергия, в атипия. Така че е като едно турбина на кола, която рециклира изгорелите газове, за да ги превърне в енергия. Така че представете си мощта на тази молекула и следователно увеличаване на белодробните способности, защото производството на червени кръвни клетки е по-добра оксигенация в същото време. Имаме също други активности на тази фикоцианин. Например, позволява да се намали нивото на глюкоза в кръвта при хората с диабет от тип 2. Защо? Защото фикоцианинът съдържа протеин, който съдържа аминокиселина, наречена елфенилаланин. Този елфенилаланин има способността да контролираме, да кажем, въглехидратния метаболизъм с стимулиране на производството на инсулин. И това е защото по време на диета за отслабване фикоцианина много помага, защото е мощен потискач на апетита. И едновременно с това предотвратява неправилното съхранение на глюкозата, която превръщаме в мазнини. Той има роля и на щитовидната жлеза, защото намалява и подпомага синтеза на хормони в случай на хипотиреоидизъм. Тя има хепатопротективна активност, така че подпомага отделителните органи, нали така? но много повече от резултати, които можем да постигнем в фитотерапията. Фикоцианина от тази гледна точка има детоксикираща сила, много по-силна от всеки фитотерапевтичен екстракт, който може да познавате. Очевидно вече съм ви говорил за неговата антиоксидантна активност, която е 6 на 10 пъти по-силна от витамин Е и 20 пъти по-силна от витамин С. Но все пак искам да се върна, защото мисля, че днес това е в сърцето на всеки. Проблема, ако има имунитет, имайки предвид голямата епидемия, която преживяваме в момента, защото още не е свършила, за съжаление, както виждате, тя се разпространява, имаме инфекции. Видяхме, че ваксината не реши непременно проблема. Дори и да могат да ни кажат, че не всички сме вакцинирани, все пак достигнахме 50% от вакцинирането на населението, но вируса все още циркулира.
Защо ви говоря за това? Защото фикуцианинът има антивирусна активност още от 1980-те години, както се знае, понеже е проведено изследване върху способността му да инхибира репликацията на вируса ХИВ, вируса, отговорен за СПИН. От някои варианти на грипните вируси И на херпесен вирус. Но в края на 2019 година, година в която, за съжаление, епидемията от коронавирус избухна, двама индийски изследователи, те публикуваха статия в едно от научните списания, нали? Известни и признати в световен мащаб. те откриха, че фикуцианинът, която е протеин, както ви казвам, фикуцианинът, той е способен да инхибира репликацията на коронавирус и поточно SARS-CoV-2, който е коронавирусът, отговорен за настоящата епидемия, защото те осъзнаха, че могат да заменят една протеин на вируса и да инхибират репликацията. Очевидно, имаме всичко. Отменено, не сме говорили. но той има важно научно значение. Виждате как влиянието на тази молекула на имунно ниво е фундаментално. Може би щяхме да разширим тези изследвания, бихме могли да предоставим подкрепа на медицината за всички тези вирусни заболявания, защото е мощен антивирусен агент. И без да забравяме всички изследвания, които имаме в момента в онкологията, нали? Трябва да знаете, че ракът е клетка. Как започва? Като клетка, казах ви, клетката е независима производствена единица. Ако по причини свързани с Външни стимули, замърсяване и така нататък. И има също генетичната част. Разбира се, не я поставям под съмнение, но тази клетка започва да се променя. Какво се случва при раковите заболявания? За съжаление, тя се променя, но имунната система не я разпознава като опасна. Тя й позволява да се разпространява и от една клетка става 2, 3, 4, 5, докато се образува маса. Ако нашата имунна система бъде стимулирана, активирана, подсилена, обновявана редовно, ще имаме повече шансове тази клетка, която се променя, да бъде разпозната и следователно елиминирана от определени типове клетки на имунната система. И това би било краят. Някои изследователи видяха важността на тази фиксия, защото тя може да бъде бъдещето и да ни позволи да намалим използването на химиотерапия. Не казвам, че в момента не са незаменими, но че същевременно са и опустошителни. И така, това е. Ние сме с целия му набор от познания разработили на продукти. Фикуцианин с витамин С. По каква причина? Защото Концентрат с естествен витамин С. В рамките на програма храна даваме спирулина, но знаем, че в спирулината няма витамин С. Затова в този случай интегрираме фикосолин с витамин С. Ето защо го нарекохме фикоси М. Като се има предвид, че съдържа витамин С, по-добре е да се консумира преди 12 часа на обяд, за да не ни пречи, да не ни дава твърде много. поради витамин С се оказваме твърде възбудени вечер. И фикосол пием, където нямаме Витамин С и че е по-скоро вечер, защото няма да навлизам в подробности, но фикозолинът помага, гарантира ни добър сън, защото стимулира производството на мелатонин. Така че вечер фикозолинът е много полезен. И след това разработихме една форма, концентрирана във формата на стик, смесена с мед, с цел употреба, точкова. Вие веднага мислите за спортистите, но мога да ви кажа за вашето дете, което ходи на училище и което е натоварено всеки ден.
Защото когато сме млади, мозъкът консумира много енергия и имаме нужда от допълнителен тласък, който да ни помага ежедневно. Така че е полезно за спортистите, но е полезно и за нас всеки ден. Видяхме Основната част от нашето производство на зелени водорасли, като имаме предвид, че Excelis има постоянно развитие, защото винаги сме в търсене нови щамове, които можем да отглеждаме в нашата система за фотобиореактор, за да сме винаги иновативни.